В този цикъл от лекции ще си поговорим за осветлението в фотографията. Самата дума фотография в своя генезис носи и смисъла на светлината. Фотографус на старогръцки значи рисуване с светлина. Естествено, тези от вас, които се занимавали с фотография, много добре знаят, че светлината е в основата на добрата фотография. Съществуват два вида осветление по техният произход. Това е естественото слънчево осветление и оттам осветлението, което идва от небето, отразената от слънцето светлина в луната и всички останали източници на светлина, които ние използваме в фотографията. Това са от свещта, огъня, стандартната кружка с нажежаема жичка, електронните светкавици, в момента съвременното LED осветление. И ще си говорим преди всичко за това осветление, което ние използваме в студийната фотография. В своята практика фотографите са се учили от природата. Наблюдавали са, търсили са различни варианти и начини, по които да подобрят качеството на своите снимки. Както ни е добре известно, първата запазена до днес снимка, направена от Нисефор Ниепс върху полирана оловна плоча, върху която е нанесен асфалтов лак, е траяла 8 часа и половина. В момента, в който фотографите са успели да доведат процеса в рамките на 30 секунди, са почнали да правят портрети и, разбира се, подобряват се фотохимичните процеси, търсят се различни варианти за създаване на осветление. Трябва да споменем, че студията в първоначалният етап на развитие на фотографията са били разполагани на последния етаж на сградите, прозорците са били обръщани към небето, за да не попада директна слънчева светлина. Всъщност, основният проблем с директната слънчева светлина е, че тя е изключително контрастна. Много е голяма разликата между светлината и сенките, което, разбира се, води до проблеми с качеството на изображението в по-късен етап. Или е много преосветени участъци, или нямаме разработка в тъмните части на нашата фотография. Първите експерименти, които си правят фотографите или всъщност това, с което подобряват качеството на осветлението, е бил магнезиев прах, който се е поставил на специална поставка близо до фотоапарата. Възпламенява се магнезият, избухва една кратка светкавица, която осветява изображението на сниманите и портретувани хора. След това цялото пространство се избълва с едни малки прашинки, които е трябвало доста време да мина, докато се отрият, за да може да се направи следващия кадър. В по-късен етап фотографите търсят възможности как да заснемат високоскоростни процеси. Така най-известен в историята на фотографията е Еджертън, който всъщност е бащата и изобретателя на съвременната електронна светкавица. Разбира се, ще се върнем на различните видове осветителни тела, които използваме, но ще кажа накратко няколко думи за електронната светкавица. Значи, първите експерименти, разбира се, които са правени, е било така нареченото късо съединение, където се доближат два електрически проводника, прескача искра, която дава доста силна светлина, но това е един неконтролируем процес. Това, което представлява съвременната електронна светкавица, виждате в случая с това осветително тяло, както в повечето студийни осветителни тела, електронната светкавица е кръгова, за да може да разпредели по-правилно светлината. В други електронни светкавици, тези, които са преносими и се поставят върху камерата, виждате, че
електронната светкавица тук в средата, опитвам се да не я докосна, представлява една права тръбичка. Всъщност електронната светкавица е импулс, електрически импулс в атмосфера на инертен газ. Тук в тази електронна светкавица с кръгла форма имаме инертен газ, който обикновено е ксенон. И вътре в нея се получава изпразване с на електрически импулс и по този начин се произвежда използваната от фотографите светлина на светкавицата. Какво е нейното основно предимство? Това е, че тя има същата цветна температура. За цветната температура в фотографията може да кажем съвсем накратко, че ако си представим един черен предмет, който е от чугун, и той постепенно се нажежава от 0 градуса по Келвин до 10 000 градуса по Келвин. Когато това тяло, представете си котлона на вашата печка, който постепенно отначало, ако се включи на по-ниска температура, свети в оранжево, когато се включи на максимално, той започва да пожълтява и в една крайна степен той побелява. В различните етапи на нагряването на този така символичен чугунен предмет, светлината, която излъчва това тяло, има различен характер. Ние възприемаме, нашето зрение възприема светлината с 3 сензора, които са за Red, Green и Blue, или RGB. Съотношението в бялата светлина, в дневната светлина и в светлината на светкавицата е поравно на червено, зелено и синьо. Когато, примерно, ще дам така един прост пример, имаме светлината на една обикновена свещ. При нея преобладават червените лъчи. Те са повече от 50%. Това означава, че те са за сметка на зеленото и синьото. И затова, за да ни е по-лесно, за да управляваме фотографските процеси, а пък в съвременните цифрови камери, възможността за управлението на цветната температура в келвини е една допълнителна възможност, с която ние нагласяваме цветовете да бъдат такива, каквито са. Да покажем естествения цвят на обектите, в които снимаме. При домашната лампа, тази с нажежаема жичка, която вече е забранена тук от няколко месеца за използване в Европейския съюз, но разбира се, в Германия се продава като източник за отопление. Тя има цветна температура 2800 градуса по Келвин. Халогенната лампа, която ние използваме в фотографията и която по никакъв начин не трябва да докосвате с пръсти, за да не се получи експлозия, има цветна температура 3400 градуса по Келвин. Разбира се, ще споменем накратко и някои източници на люминесцентна светлина, които имат около 4000 градуса по Келвин цветна температура. И разбира се, стигаме до естествената дневна светлина, която има цветна температура около 5500 градуса по Келвин. И се връщаме отново на светлината, която използваме в студийната фотография. В един доста дълъг период, в момента също така има немалка част фотографии, които използват така нареченото топло осветление. Топлото осветление, което е с нажежаема жичка, има един съществен недостатък. Първо, че консумира много голямо количество енергия. И второ, че голяма част от тази енергия се излъчва във вид на топлина. И малка част от енергията се излъчва като светлина. Всъщност полезна са фотографията. И по тази причина, но не само по тази причина, това осветление го наричаме топло. Един път заради високата температура и светлината, която създава. Втори път заради това, че лъчите са в топлата част на спектъра. Ето тук виждаме
Разбира се, това не са подредени цветовете по естествения спектър, но тук в тази част виждате синьо-зелените студени лъчи, в тази част виждате топлите червено-оранжеви лъчи. Именно поради факта, че тези източници на светлина излъчват превес на червената светлина, нали, в модела, в който ние наблюдаваме. В същия модел, разбира се, са направени мониторите на телевизорите, на нашите компютри, нали, в RGB, в тази скала. Естествено, своето място, наречем и полезността на използването на тези източници на светлина е, че те са по-лесни. Осветлението, което всъщност сме изградили, използвайки повече от един източник, може да бъде моделирано и ние да го наблюдаваме. Но, примерно, за обекти, които са неподвижни или бавно подвижни, съвсем спокойно може да се използва този източник за светлина. Разбира се, по-трудно е, когато се налага да снимаме сладолед или студени питиета, защото това много бързо стопля атмосферата. Естествено, другият е проблем, че и фотографите се изпотяват и пак не маловажно е, че трябва да имаме много мощна електрическа инсталация, за да използваме такъв тип осветление. В момента фотографите разполагат с изключително много възможности в своята творческа работа, от електронната светкавица, топлото осветление. Ето, това е един кръгов източник на светлина, който е с LED или така нареченото студено осветление. Това се поставя отгоре върху фотоапарата, това се закрепва отпред пред обектива на фотоапарата и дава възможности да се заснемат макроснимки преди всичко, снимки в едър план, различни фактури, цветя, някои насекоми, разбира се, които не се движат с голяма скорост. Така също и доста често и любители, и професионалисти използват в своята практика и най-обикновени фенерчета. Ето това фенерче свети с по-топла светлина, докато това фенерче свети с по-студена светлина. Трябва да имаме предвид, или всъщност фотографите трябва добре да знаят, че е хубаво да направят своя цветен баланс, нали, когато говорим за цифровите фотоапарати, по възможност с стандартната сива карта. За стандартната сива карта, разбира се, ще говорим в цикъла от лекции, когато говорим за определение на експозицията. Стандартната сива карта има това качество, че отразява 18% от падналата върху нея светлина. Ако направим точният баланс по стандартната сива карта, ние ще може да търсим перфектни снимки. Едно така помощно средство при снимането, което аз много често използвам в началото на една серия от снимки, независимо дали е в природата, дали е при изкуствена светлина в студиото, с електронна светкавица, топло осветление, с студено луминесцентно осветление, както и тези осветителни тела, които са изключително евтини, но могат да се използват за предметна фотография. Поставям на първият кадър тази комбинация от бяло, стандартно сиво и черно и след това, когато кача фотографиите на компютъра, много лесно мога да определя светлинният баланс. Общо взето, разбира се, за светлината може да се говори изключително дълго, но мисля, че по този начин ще завършим с първата част от този цикъл лекции.